Когато правим бизнеса на атоми, има две неща, които трябва да вършим непрекъснато. Първото е да намерим потребители и да ги научим сами да пазаруват от атоми. Продуктите на атоми са качествени и достъпни, затова когато човек започне да ги използва, той остава клиент за дълго време. Така се изгражда нашият пасивен доход, системен доход, който идва от потреблението на много хора. Разбира се, само с потребители доходът расте по-бавно, защото не всеки купува всеки месец. Някои купуват днес, а след това чак след няколко месеца. Затова трябва да имаме достатъчно голяма база от хора, които в различно време правят покупки. Когато това се случи, получаваме стабилен доход от системата. И след това идва второто важно нещо – да намерим бизнес партньори. Сред хората, които вече използват продуктите, винаги ще има такива, които искат да правят бизнеса сериозно. Може би 1 на 10 или 1 на 20 ще каже: и аз искам да работя с Atomy. А понякога още от самото начало някой вижда възможността и решава да започне като предприемач. Ако искаме по-бързо да изградим доход, трябва да се появят такива бизнес партньори. Когато под нас има хора, които също изграждат своя екип и търсят нови потребители, нашата структура расте по-бързо, а с нея и доходът ни. Но за да можем да изградим и потребители, и партньори, има едно задължително условие. Трябва искрено да обичаме продуктите. Ако не ги харесваме, трудно ще ги препоръчаме на другите, защото хората усещат кога сме искрени. Затова използвайте продуктите, опитайте различни неща и намерете онези, които наистина ви помагат. Когато видите реален ефект по лицето си, по здравето си, в начина си на живот, вие ще започнете да говорите с увереност и хората ще ви вярват. Тогава потребителите ще се появяват естествено. А за да откривате бизнес партньори, трябва да се научите да представяте самата бизнес система. В началото може би няма да ви се получава перфектно, но това е нормално. И аз бях така. В Турция нямаше кой друг да обяснява бизнеса, освен мен. Затова просто започнах. Говорех отново и с времето станах по-добър. Най-добрият начин да се развиете е да слушате видеа, в които добри лидери представят бизнеса, и да посещавате семинари, когато има такива. След това практикувайте. Колкото повече говорите, толкова по-добре ще ви се получава. В крайна сметка успехът в Atomy идва, когато правим две неща едновременно. Изграждаме потребители, като сами използваме продуктите и споделяме своя опит, и търсим бизнес партньори, като всеки ден говорим на нови хора и показваме системата. Ако продължавате да го правите с постоянство и вяра, успехът е само въпрос на време. Atomy е инструмент, който може да промени живота ви. Стига да го използвате с любов, търпение и увереност.